Здравейте на всички и добре дошли в канала на Дъблогиран Шиноби. Днес ще говорим за 72-а глава на Боруто мангата. Миналата глава излезе на 20 юни и юли месец казаха, че няма да има глава, така че чак сега получаваме глава след 2 месеца чакане. Лично за мен миналата глава завърши доста разочароващо. Колт беше отпъден от Ейда и от Даймон, Ейда и Даймон тръгнаха да се присъединяват към Коноха и в един момент Колт изглеждаше супер безнадежден и си мислех, че вече няма да има никакво напрежение. Тази глава показва, че не е така. Главата започва с Шикамаро, разпитвайки Калаки какво знае за кармата и как е получил. Калаки казва, че не е участвал и Амадо му е дал карма без той да знае. Ако си спомняте, в 70-та глава Калаки си говореше с Сумире и казва, че се нуждае от кармата. В тази глава Калаки е изненадващо агресивен към Шикамаро и не слуша толкова лесно Наруто. След това Шикамаро получава обаждане от не кой да е, а от Амадо. Той му казва, че Колт вече не е заедно с Ейда и Ейда е приела предложението на Шикамаро да се присъедини към Коноха. Тук виждаме Шикамаро как е шокиран. Това не мисля, че е толкова объркан, колкото поласкан, тъй като както знаем Шикамаро беше обладан да се влюби в Ейда. Така че ми е много интересно Ейда, когато пристигне в Коноха, как ще реагират Саске и Наруто. Проблема е, че имат доста път да минат от земята на снега до Коноха и Амадо казва, че ще отнеме 3 до 4 дни да пристигнат. Шикамаро веднага го разпитва за другия съдружник на Колт и Амадо казва, че това е малкият брат на Ейда и той също ще дойде в Коноха с тях. Шикамаро се ядосва и казва, че Амадо не може да прави такива сделки сам. Тук много ми харесва как Амадо му напомня, че дори Шикамаро няма тази сила, тъй като каквото реши Ейда ще се случи. Защото каквото и да поиска, хората ще го направят, защото я обичат. Амадо също така споменава, че е махнал лимитите на Колт, но казва, че това няма никакво значение, тъй като Ейда и Даймон вече ще са от Коноха. Шикамаро му отвръща колкото могат по-бързо да пристигнат до Коноха, защото има страшно много въпроси и затварят телефона. Ейда заплашва Амадо, че ако не успее да я събере с Калаки, той ще умре. Което ще бъде много трудно, имайки предвид, че 10 страници преди това Калаки обиждаше Амадо. И последния път, когато се видяха, Амадо му сложи карма без негово позволение. Там виждам възможност да стане конфликт между Ейда, Калаки и Амадо. И това все още повече да ядоса Калаки. Имали сме само две сцени и двете сцени намекват как Калаки ще се отдръпна цел. След разговора Шикамаро веднага вика в Хокаги офиса Наруто и отбор 7. Боруто е развълнуван, че отбор 7 най-сетне ще има мисия отново. Докато се оправя на вратата, се появява Хината и започва да плаче, обяснявайки, че се притеснява всеки път, когато Боруто отиде на мисия, че може да не се върне. Имам чувство, че този аспект на майка, която се притеснява за детето си Шиноби, дали ще се върне от мисия, не сме го виждали чак толкова, тъй като Саски имаше майка докато беше в академията, а Наруто нямаше през цялото време. От една страна е напълно логично, от друга страна им чувство, че за пръв път виждаме нещо такова в поредицата. Но Боруто я обеждава, че ще успее да се върне, все пак нали един път умря и пак успя да се върне, и обещава, че ще се прибере вкъщи. Тази сцена е направена по-драматично от останалите, тъй като не е просто текст, а имаме панели, които са просто изражения, което значи, че този разговор е една идея по-важен. И това се затвърждава моменти след това, когато Боруто излиза от вратата и вижда Мамушики. Тук искам да спомена, понеже видях коментарите някой да пише, че Мамушики може да спира времето. Не мисля, че Мамушики може да спира времето, просто така изобразяват начина Мамушики да се появи в ума на Боруто и така му се явява. Тъй като не мисля, че докато е спряно времето, Мамушики може да прави нещо, освен да си говори с Боруто. И все пак, Мамушики заплашва Боруто, че бъдещето му няма нищо друго, освен отчаяние. Боруто е супер объркан, тъй като Мамушики вече не може да се съживи в неговото тяло. Тогава Мамушики споменава онзи път, когато каза на Боруто, че ще загуби всичко и казва, че този момент наближава съвсем скоро. След това обяснява, че когато Боруто загуби всичко, няма да иска нищо друго от този свят и просто ще се свие в един ъгъл на неговата психика и Мамушики ще контролира тялото му за постоянно. Така че не го бърка дали може да се живия в тялото му, тъй като смята, че Боруто ще се нарани толкова много психически, че Мамушики за постоянно ще може да го контролира. Боруто ядосан отвръща, че ако е така, предпочита да умре, отколкото да си предаде тялото на Мамушики. И Мамушики много ясно казва, че няма да позволи Боруто да умре отново. Тоест, за сега сме имали три сцени, от които първите две намекват, че Калаки ще се отдели от селото и от Наруто, а третата намекват, че Боруто съвсем скоро ще загуби всичко. След разговора му с Мамушики, Сарада и Мицки се появяват и той започва да крещи, че той сам ще реши съдбата си. Отделно Хималари споменава на Хината, че искала да стане нинджа, за да помага на Боруто и я пита дали това би я притеснявало. След това отиваме при Колт и Бък и те са там, където Ишики държеше десетоупашатото. На място, където са, може да се отиде само с пространствено времеви нинджуцу, но Колт може да отиде там, тъй като когато Ишики го е завел там, си оставил маркерите и може да пътува през тях. Колт споменава, че рано или късно Боруто и Калаки ще се научат на пространствено времеви нинджуцу и това място няма да бъде толкова безопасно.
На тези плочи отзад има рисунки на рога и очи, които силно наподобяват Ишики, Момошики, Киншики и Кагуя. В минали глави сме виждали, че има още едно място за още двама от Цуцки, но тази плоча беше разрушена тогава. В тази глава въобще не я показват. Дали е нарочно или случайно, нямам идея. Бък разпитва Колд как може да е толкова спокоен, след като Даймон го победи толкова категорично. Макар и с разбито сърце, Колд признава, че Даймон наистина го е победил, но казва, че всичко е под контрол. Аз лично смятах, че просто ще измуча чакра от Дестопашато и ще отиде да нападне Коноха, но не, прави нещо доста по-различно. След като Колд вече няма лимити, може да използва много повече белези от преди. Убива цялото Дестопашато в белези и започва да изцежда малки части от него. Той обяснява, че е абсолютно същото, като да щипеш малки парченца от топка глина. Тези малки парченца от Дестопашато се образуват в човекоподобни създания с огромни опашки и имат белезите на Колд по тях. Естествено, могат да пътуват през тях. Главата привършва с Колд, казвайки, че те са по-малки и по-полезни от Дестопашатото. Каква глава само? Първата сцена показва напрежението между Калаки и Наруто. Втората сцена показва напрежението между Ейда и Амадо и между Шикамару и Амадо. И ни показва, че когато Амадо се опита да събере Калаки и Ейда, някой от тях двамата или и двамата ще се ядоса. Сцената с Боруто според мен е най-силна, тъй като показва, че тази мисия ще бъде много важна и сигурно ще се случи нещо лошо в нея. С драматичното напускане на къщата, това, че обещава се прибере, това какво Момошики му казва, според мен в следващите няколко глави, докато Ейда и Амадо пътуват към Коноха, в този период от 3-4 дни, Колд ще нападне отбор 7, там където са отишли на мисия, и тогава ще се случи лошото пророчество на Момошики. Най-доброто ми предложение е, че Наруто ще бъде с тях и Колд може би ще убие Наруто, но не виждам причина да пратят Наруто с тях, тъй като миналия път, когато беше там, не можа да спре нито Калаки, нито Боруто. И да, това може би е една от най-добрите глави за годината. Бих казал най-добрата глава за годината, но не си спомням точно какво стана в главата през януари месец. Но тази глава е страшно добра. Напишете ми вие долу в коментарите какво мислите, че стане в бъдеще. Това беше от мене. До скоро.